Кои са най-честите травми сред децата? Какво кара едно хлапе да бъде агресивно и дори да извърши престъпление? Са все важни въпроси. Как семейната среда обуславя поведението и как едно лично преживяване може да обърне живота ти? Отговорите сега от криминалния психолог Кристина Сунгарска, която мнозина познават в предишното й качество на нумеролог. Освен с експертизата и като член на Комисията за борба с противообществените прояви, сред подрастващите Кристина ще бъде полезна и с личния си опит, след като една травма преобръща живота на семейството й. Добре дошла. Здравей! Здравейте, радвам се да ви видя. Предполагам, че повечето хора, които разпознават името ти, правят асоциация с нумерологията. И може би, което ти практикуваш известно време, може би би било полезно и интересно за начало да ни разкажеш как наистина един човек завършил право, който започва да практикува, в един момент зарязва тази солидна професия, за да се захване с нумерология, която след това също оставя на страна, за да стане криминален психолог. Добре, ще се опитам да не преминавам с много думи през всичко това, защото то е Напротив, много... разказвай, да. Добре. Но с анализа, който съм си направила по повод на това, аз стигнах до там, че всъщност търся нещо. Още от самото начало аз съм започнала да търся нещо. Някакъв отговор на въпрос, който дълбоко е стоял някъде в мен. Вероятно още в тинейджърските си години, вероятно още там, когато съм видяла, може би, агресия в училище. Нали? Защото ние всички сме минали през това. Което означава, че тази несправедливост, която съм видяла тогава, най-вероятно ме е провокирала да потърся, нали, какво става с тези хора, нали, защо правят това, има ли виновни, кои са виновните. И това те е насочило към правото. Разбира се, естествено. И затова записах право, след като завърших първо основното си образование като в балетно училище, хореографско. След това имах честта да започна в една гимназия менеджмент и правоподготовка. И оттам вече с много голяма лекота влязах в юридическата сфера. Но, да. И си завършваш и започваш да практикуваш. Не само това. Работих само като наказателен адвокат. Не съм работила нищо в никаква друга сфера. И всъщност там се срещнах точно с тези неща, които най-вероятно съм търсила, нали, за да си отговоря на тези въпроси. Само че правото ми даде възможността всъщност да се опитам да защита, нали, да разбера как човек се устоява, нали, как човек пази себе си, как човек има права, които трябва да пази. Може би там съм съградила и формулирала в себе си това какво означава лично пространство и как то не трябва да бъде разрушавано, нали, защото оттам нататък вече започват тези личностни престъпления. И какво ти се случи, за да се откажеш от тази си реализация? Ами в един даден момент аз просто застанах от другата страна, защото аз не мога да кажа на кои клиенти да бъдат в моята кантора и идваха хора, които всъщност аз трябваше да защитавам. Да, разбира се, но тоест имало си коя конфликт страна със съвестта беше? си. Точно така. Всъщност това беше причината. Имах случай много тежък и просто след този случай реших, че трябва да се откажа, защото това ме водеше към една грешна позиция. Тоест не към пътя, който всъщност бях тръгнала да извървя. Всъщност това да имам пари, да бъда известна в средите, това да бъда добър адвокат и всичкото това не беше моето. Все още не беше моето. Тоест тук морала идва на помощ. 100%. А как тогава едновременно с това се отваря вратата на нумерологията? Търсейки това, защо един човек прави нещо. Нали, каква е тази реакция, която се случва вътре в човека, за да поеме по един път, за да избере да направи нещо, нали, независимо от то дали е добро или е лошо. Тоест, аз винаги съм търсила каква е причината. Защо? Защо човек избира да бъде такъв? Защо той прави това? И когато от страната на закона, нали, аз съм изпадала в това изкушение, нали, да съдя, нали, той заслужава това или тя заслужава това и някак си по този начин оправдавах, нали, нещата, че всичко работи много добре, когато има наказание, но не е. Не. Нали? И когато дойде това да търся отвътре, т.е. нумерологията всъщност беше метода, по който да търся отвътре. Нали? Не тази проява, която вече е явна. Какви са причините? Точно така. Аз сметах, че всъщност нумерологията ще ни покаже каква е причината, която е скрита. Показа ли ти?
Да, показа ми до някаква степен. Нали, това беше просто един огромен преход. Това беше мост, нали, от правото. Даже скок бих казала, защото за повечето хора допускам, че едното е едното е крайно рационално, много подредено, всичко е ясно до алинеята, точката и така нататък. Правото, а нумерологията... Да. Ами не всичко е ясно, когато всъщност човек не познава човек. Не може всичко да е ясно. Добре, разбирам, че междувременно и в личния ти живот се е случило изключително голямо събитие, което също е имало трансформиращ потенциал за теб. Какво беше това събитие? Значи аз на 21 години се така влюбих доста силно. Бих казала, че може би как да кажа, то е като да го помниш цял живот, този момент, нали? И слава Богу, че ми се случи. Защото, може би, с това аз разбрах какво всъщност е нещо, което човек най-силно търси в живота си. Нали? Да обичаш без условие, да приемаш другия, да можеш да прощаваш по-лесно. Защото когато има такава любов, нещата стават по различен начин. А когато се опитваме да ги нагаждаме нещата, т.е. да сключим сделка, защото сме много добри партньори и можем да постигнем нещо добре заедно, това друго е. Не може да се получат тези неща, които при другото се получават просто от само себе си. Каква ми беше идеята? Идеята, нали, че в онзи момент аз бях на крилата на любовта и аз и като човек съм романтик и винаги съм си представила, че любовта е, както съм чела в романите, чаках я тази любов. Аз я чаках. Аз знаех, че тя ще се случи. И тя идва. И тя дойде и 4 години по-късно след това, да, тези години бяха наистина прекрасни и той се разболя много тежко. В продължение на 6-7 години боледуването беше много тежко. Това бяха непрекъснати болници, много силни мисли, в които така ти потъваш, защото евентуално партньорът ти може да не е сред живите. Нали, имаше и такива моменти. Оцеля след ампутация на 2 крака. Да, на 30 години всъщност той беше вече инвалид. Само че това не му попречи да бъде това, в което най-вероятно аз съм се влюбила преди толкова години, защото той по никакъв начин не се отказа от живота. Успяхте ли да съхраните любовта си? Да, родих дете. Родих Карла на 31 години. Тя много прилича на него в интерес на истината. Много го обича. Сега вече виждам, че започва да се измаря. Тя е вече на 14 години. От какво да се уморява? Ами от живота, нали, защото в крайна сметка Карла е доста млада, доста жива, буйна и тя, как да кажа, не ни прощава, че вече сме на 40 и нещо години. Аз останах с да кажа, че детето се уморява и затова Не, ние вече се измаряме. Да, вие се уморявате. Ние вече се умаряме, да. Даже някой път си казвам, Боже, ако имах още 2, нали, така, нали, ще бъде доста трудно, но успяваме, справяме се. В ден днешен сме много добри приятели. Ти е трябвало да останеш стълба. Остана. Да, за да може... Но той пък беше стълб в другата посока. Тоест той остана да ми помага с това да отгледаме детето си. Пък аз трябваше да поема по този трънлив път. Както да доказвам това, в което вярвам, така и да мога да изкарвам някой лев. Осигуряваш издръжката на семейството, в крайна сметка. И ти тогава, всъщност това го правиш, работейки като нумеролог. Точно така. И получаваха се нещата очевидно добре, защото името ти беше доста популярно в едни периоди. Виждали сме се. Много пъти, да. И гостувала си не само на нашето предаване, на много предавания. Изпитвах истинско неудобство от съседите си, защото понякога имаше опашка от примерно 10-20 човека и аз наистина изпитвах изключително неудобство от това. Не чувствах се едно, че съм в някакво друго време, на друго място. Да кажеш някакви важни за тях неща. Да, аз разбрах, че всъщност този поток, той изведнъж започна да става и по-голям и най-вероятно това, което аз съм се постарала към оня момент да дам на хората, защото аз не съм излезнала на пазара, просто е така, нали, тук... Аз съм и попрочела и съм била на обучение доста, в смисъл 10 години, преди съм се подготвила. По времето на
правото. На правото. Това ми беше като хоби. Занимание, Точно така. В един момент не се ли усеща една огромна отговорност, която се случва? Разбира се, и отговорността всъщност ме накара да се откажа. Защото всъщност отговорността беше тя беше не на фундаментална база. Тоест, няма как аз да бъда отговорна за това един човек да вземе избор, да направи избор или да не го направи. За да решиш ти вместо Точно тях. така. Кажи как да постъпя. Кажи как така. Кажи какво така. Все пак, как се отказва човек от една успешна и доходоносна кариера? Да, отказах се на върха на кариерата си, така. Отказах се на върха. Предпочитам да остана човек, да не се самозабравям, да не изпадам в това да взимам себе си толкова насериозно. Това за мен не е много добре. И какво направи? Като го взе това решение? Продължаваш да търсиш отговора. Да. Сега го намерих. Чрез криминалната психология. Точно така. Намерих. Просто аз влязах в мястото, което нямаше как да вляза по-рано. Тоест, това първо, че се учи вече след висше образование, след някакъв тип житейска опитност, човек не би могъл да разбере човека, неговата природа, ако няма някакъв житейски опит. Тоест да се справиш сам със себе си понякога. Ти спомена любовта като един център. Всъщност, в основата на травмите не е ли липсата на любов? Така. Сега, когато говорим за липса на любов при деца, когато родителите ги няма или не са на мястото си, да, определено това може да бъде травма. В този случай. Но любовта между хората не е въпрос на някакво задължително случващо се нещо. Тоест, ако ти можеш да обичаш, истински той животът те проверява дали можеш да обичаш, да, ти ще срещнеш човек, който да те обича. И разбира се, ти ще имаш такава любов в живота си. Но ако ти се учиш на това през годините, моля да ме определено ще срещаш и такива хора, с които ти да се учиш на това, което означава, че много връзки, които започва с тенденцията на любов, те могат да бъдат и неуспешни в този смисъл на думата. Така че липсата на любов по-скоро като травма бих я свързала с семейната среда. Травмата ти ще кажеш, защото ти това работиш в сърцевината на проблема, но ние непрекъснато виждаме проявленията. И предполагам, ти най-вече ги виждаш в работата си като криминален психолог в Комисията за противодействие на противообществените прояви, както е цялото наименование. С какви случаи се сблъскваш там? Ние отворихме с теб темата в интересницата. Да, определено семейната среда има много голямо значение за това как едно дете се формира. Сформира се неговата психика, неговите убеждения, неговите избори, които прави. Това е от голяма зависимост, нали, семейната среда. Сега, понякога тази семейна среда не е стабилна. Понякога. Може би родителите също преживяват определени трудности. Нали, дали от икономически, политически характер, дали от този травматологичен бивш техен опит назад, който все още не е отработен. Защото брака и въобще съвместното съжителство е всъщност терена, на който тези двама човека стъпват, за да могат да отработят проблемите си. Тоест, единият партньор помага на другия партньор. Това е идеята на брака. Или не помага и повтарят грешките. Точно това е. Че когато двамата започнат да се обвиняват, ти си виновен, ти не си прав, ти правиш това и така нататък. И това дете, виждайки това, чувайки тези неща или даже при фактически раздели, нали, когато единият човек просто решава, че вече не може, тръгва, заминава. Или, разбира се, има и такива, които просто нали, живота свърши до там. Нали, имат катастрофи, има липса на партньори и така нататък. Това също не е лесно, нали, в никакъв случай. Което означава, че здравата, стабилната среда, тя по един или по друг начин дава възможността на детето да има ясната представа кое е правилното. На този фон можеш ли да кажеш възможно най-конкретно, доколкото това е възможно? Кои са грешките, които смяташ по твое наблюдение, че родителите най-често допускат в начина, по който отглеждат децата си, което в крайна сметка води до това, че им нанасяме травми, които съответно след това имат своите последствия напред в живота?
Ами да, като начало първо бих казала най-основно, това е, че ние като родители понякога имаме очаквания много големи. Свръхочаквания. Свръхочаквания имаме от децата си, натоварваме ги много често. Да са отличници. Точно така. Да Не само влязат това. в елитна гимназия. Да, не само това. И много други неща. Дай примери наистина, за да могат хората да се разпознаят, Ами да видят. освен това, че трябва да имаме шестици, трябва да сме в елитни гимназии, освен това, че трябва да наследиме професията на дядо ни, който е доктор, освен това, че трябва да бъдем класически балерини, защото баба ни е била балет майстор. И е толкова красиво. Боже, да. А детето просто иска да играе в футбол, нали, и всякакви други неща. Това изключително травмира едно дете, защото то никога не е как да кажа... не може да е достатъчно добро според точно така. очакванията на И родителите. не може да получи тази любов. Ето Друга така. грешка? Говорим. Точно за това. Малко те форсирам, защото за съжаление времето ни много напредна. Второто нещо, което е също много съществено и много важно, това е лъжата. Лъжата е много тежка, когато нали, в едно семейство съществува тайна, която излиза на бял свят, когато детето, примерно, е точно в такава възраст. Например, какви са тези лъжи или... То може би родители даже не ги осъзнават като лъжи, а като някакви истини, които спестяват на детето в името на неговото добро, или бъркам? Не. Говориш за Говорим директни, откровени лъжи. Точно така. Абсолютно. Какви, например? Ами, семейни тайни, които не е много приятно сега в момента да разискваме, защото това са конкретни случаи, нали, които все пак аз съм едно доверително лице на общо взето. Но определено лъжата може да бъде доста добре укрита през годините. Тоест съвсем тенденциозно родителя да се страхува да я каже. Тоест, ето е травмата. Тоест, тя не е само между родител и дете, където няма доверие. Нали? А това е страха на родителя да сподели истината. Затова психолога трябва да съществува. Защото психолога може да намери начина, по който да покаже на родителя как да стигне до сърцето на детето си, без да го травмира. А не да пазиш тази тайна и изведнъж това излиза и става бум. И тези взаимоотношения се разпадат. Честа грешка ли е, когато родителя осигурява всичко на своето дете? Също, защото... И какви са проявите? Когато хапнем едно парче шоколад, това е много добре, обаче когато изядем една торта шоколад, ето такава, нали, това вече не е добре. Нали, което означава, че прекалената загриженост, прекалената любов, прекалената заинтересованост понякога има отрицателен знак. Нали, защото сега аз... Примерни прояви? Примерни прояви, значи... майка в спалнята си спи с 15-годишния си син, бащата е на дивана в другата стая. Защото детето не може да заспи само, предполагам. Защото има свръхзагриженост, защото има свръхлюбов, защото има свръх нещо, което, нали, тази самостоятелност, която е необходима на един човек, нали, особено мъж, е хубаво да бъде подтиквана, т.е. да се научи това дете да ходи, поощрявана, което означава, че когато един родител започва да задоволява всички капризи на децата си, нали, той пътя го изчиства, родителя го изчиства, за да мине детето. Пък аз смятам, че всъщност е много по-добре да има тук-там някой друг камък. Нали, защото той така ще се научи да ходи. И това е правилно. Тоест, травмата е нещо, което учи човек да оцелява. Травмата, всъщност, тя е полезна. Тоест, идеята на психолога е да трансформира това патологично, как да кажа, чувство, да го направи като в полза. Тоест, това да бъде като енергия, която ние след това да получим с идеята да оцеляваме добре и да правим неща. Уважението и самоуважението. Това са основните неща, които карат децата да бъдат успешни. Както и човек. Благодаря ти много. Гостуване, запазваме си правото за още едно гостуване. Аз между другото съм чувал, че смеха също лекува травма понякога, а да разсмиваш хората не е лесна работа, а още по-трудно е да го правиш на чужд език. Сега ще ви срещнем с една българка, която изгрява на комедийната сцена в Чикаго и вече печели награди там. С Джулия Стоянова ни среща по Zoom Цвета Макгрегор.